това видео няма да ви рекламираме нищо, защото знаем, че има и по-важни неща. Но ще се опитаме поне да ви усмихнем, защото вярваме, че Коледа е магия. Коледа е да се радваме на малките неща. Коледа е да сме всички заедно. Коледа е време за усмихване. Коледа е време за уют и нежност. Време за другите. Време за малки жестове на обич. Време за любимите хора. Време за споделяне. Време да вярваме в чудеса. Защото Коледа се усеща със сърцето. Коледа, това сме ние. А тази Коледа, най-ценният подарък си ти.